С оценка 9,8 Оксана Скалдина изравнява своят резултат този на Диана Попова и испанката Каролина Паскуал. Еднакъв резултат, 15 стотни повече от тях, вече имат Лариса Лукьяненко, Мария Петрова и Александра Тимошенко. Сега Оксана Костина, която получи единствената, все още непроменена десетка на Европейското първенство. За първото си изпълнение Димитринка Тодорова ще играе последна в този състезателен ден. Рядове от вечно третата гимнастичка на Бившия Съветски съюз. Тя вече може да направи впечатление, то се дължи на подобрението на нейните волни съчетания, пък и на факта, че Скалдина и Тимошенко не показват нищо много ново над това, което са били до сега.